Нова мода заля интернет във време на финансова криза. Това е груповото пазаруване онлайн. Така можете да спечелите отстъпка от близо 50%. У нас задружния формат действа от година насам. Намалението на стоката или услугата може да стигне и до зашеметяващите 90%. За целта трябва да се съберат най-малко 10 души, за да се активира сделката. Плаща се винаги онлайн. Това антикризисна мярка също така и от страна на голяма част от търговците, защото им помага да оптимизират по-слабите си месеци, по-слабите си работни часове. Най-печелившата сделка за миналата година е масово почистване на зъбния камък, продадена от 120 на 40 лева, отчитат онлайн доставчиците. Хит сред пристрастените към груповото пазаруване са ефтините козметични процедури. Търговците пък нямат против да продават с отстъпка, стига да отчитат оборот. Собствениците естествено успяват по този начин да привлекат клиенти, които нормално в времена на криза не биха си позволили да правят процедура за 100, 150 или 200 лева. Павлина отскоро се е запалила по колективното пазаруване. Така е опитала от индийската кухня, масажите и е направила професионална фотосесия на семейството си. Готова е за нови предизвикателства. Да посетя различни места, конна езда, катерене, да... Оказва се, че задружното пазаруване е традиция стара като света. Преди 3000 години пресметливи китайци се събирали на групи и така си купували ориз на по-ниски цени. В наши дни груповия шопинг е хит в американските сайтове. За BTV новините Елица Попова.